Днес се намираме на конференцията КОП-30 и с радост приветстваме Фернандо Габейро, един от най-известните журналисти на Бразилия и един от водещите гласове в защита на околната среда. Вие сте бивш конгресмен, писател и правозащитник, посветил своята дейност на защита на народите на Амазония. Какви са вашите впечатления от конференцията към този момент? Такива конференции много трудно се оценяват еднозначно, понеже това са площадки за изключително сложни преговори. А техните резултати далеч не винаги стават очевидни веднага. Затова е необходимо да се изчака завършването на конференцията, за да се разбере какъв прогрес е било възможно да се постигне. Аз смятам, че самият факт на провеждането на КОП-30 в Амазония позволи да се постигнат определени позитивни размествания по въпросите за нейното опазване. В частност, беше създаден фонд за финансиране на мерки по охрана на тропическите гори, не само тук, в Амазония, но също и в Конго и Индонезия. Как оценявате динамиката на природните катастрофи в Бразилия през последните години? За съжаление, в страната и до днес се случват много природни и техногенни катастрофи. Някои от най-сериозните от тях са свързани с минно-добивната отраслова дейност. И буквално днес беше изнесено решение от британски съд, който призна за виновна бразилска компания, отговорна за голяма катастрофа в щата Минас Жерайс. Аз смятам, че на нас не е необходимо да променяме законодателството и да осигуряваме защита на хората, живеещи в близост до територии, където се извършва добив на полезни изкопаеми. Каква роля според вас играят средствата за масова информация в решаването на проблема с изменението на климата, като се има предвид, че развитието на природните катастрофи става значително по-бързо, отколкото се въвеждат държавните мерки? Ролята на медиите е извънредно важна, понеже точно медиите носят отговорност за това да повдигат и да осветляват сериозните проблеми, с които се сблъскваме. Обаче тяхната задача се заключава не само в информирането за проблемите, но и в това да проследяват мерките и решенията, които се приемат и са длъжни да приемат органите на властта. Освен това, медиите трябва да помагат на обществото да осмисля и да интерпретира тези процеси. Днес медиите не могат сами обективно да оценят състоянието на околната среда. Затова е извънредно важно медиите да сътрудничат тясно с науката. Точно такова партньорство открива нови възможности за разбиране на случващото се и за системен контрол на ситуацията. Възможно ли е да кажете няколко думи за ролята на науката? Как я виждате вие? Да, аз смятам, че науката има решаващо значение, защото без науката тази конференция просто нямаше да съществува. Точно работата на десетки учени по целия свят ни позволи да осъзнаем колко актуален е този проблем. Затова смятам, че и вашата дейност, свързана с изследването на нанопластмасата, е извънредно важна, понеже тя се основава на научни изследвания и днес има голямо значение за целия свят. Преди няколко години преживяхме много тежка епидемия и за съжаление можем да се сблъскаме с нови. Както и преди, те обикновено поразяват белите дробове. А значи здравето на белите дробове става критично важно. Присъствието на нанопластмаса в атмосферата не позволява на белите ни дробове да остават толкова здрави, колкото е необходимо. Освен това, съществува сериозен проблем, свързан с морската среда. При изследване на мъртва риба нерядко се открива голямо количество пластмаса. Нейното присъствие в организма на морските животни означава, че в крайна сметка то попада и в организма на човека през храносмилателната система. А как смятате, какво могат да направят хората? По какъв начин те могат да обединят своите гласове, за да повишат обществената осведоменост и заедно да се противопоставят на тази реалност? Правителствата не са в състояние да се справят с този проблем сами.
Ние в много отношения зависим от обществото, от самите хора, от производството, транспортната сфера и бизнеса. В крайна сметка всичко зависи от всеки човек. Точно за това приносът на всеки един от нас има решаващо значение в тази борба. Благодаря.